Всички сега ще ви покажа какви решения взимат в община Пазарджик, общинските съветници. Това е 1,20 м. Така. Тук взеха решение, аз гласувах против, но решението мина този тротуар да се остави 1,20 м. Според вас, при този стълб и при това дърво, ще може ли да се ползва някакъв тротуар въобще? Да се продаде и човека да си загради двора. Тоест продадаха тротуара. Нали? Ето го тук толкова и ще ви покажа, тук има още един стълб. Представете си го целият тротуар 1,20 м. Според вас от тук ще моля да се минава нормално, възрастни хора с бастуни, малки деца, майки с детски колички. Трагедията е, че в Общинския съвет имаме общински съветник инвалид от ДПС. Той вместо да е представител на инвалидите в Пазарджик и да мисли за себе си и неговите интереси и да мисли за инвалидите, той гласува за да се продаде този тротуар тук. Това е за мен, той неговия си интерес не гледа, той не може да мине от тук. Какво остава за вашите интереси? Да ги защитава, но това е положението за сега, това сте си избрали. Надявам се на следващите избори да си поправите грешките и да гласувате за хора, които им пука за града, за безопасността и да правят наистина за хората. Това някой ще каже, ма тук на село едва ли не и не минават хора. Напротив, това е квартал Гарата в град Пазарджик. Това, че не минават сега хора тук, не значи, че Общинския съвет не взима същите решения и за центъра на Пазарджик. Сами може да го видите. Всички тротуари са с коли, всички улици са задръстени с коли, не се правят паркинги. Това е една от причините в момента въздуха в град Пазарджик да е един от най-мръсните в страната, защото не могат да се мият улиците от паркираните коли. Каквото е тук, това е и на центъра. Мислете, бъдете умни, ще продължавам да ви информирам за решенията, за глупавите решения на общинските съветници в Общинския съвет Пазарджик.